Abi, lütfen. Много место. Бягай. Много ти ще не хваща. Ще убити. Но это боже. Ну. Не. И какво ще е хора? Аз съм Иво Геймър. И днес ще снимаме награди и ще се опитаме да видим играта на Хард. Защото миналото видео аз изпълнихме целта, трябваше да събере 4 лайка и събрахме 46 лайка. Много ви благодаря. И затова днес аз ще се опитаме да я видим на Хард. Но преди това, ако искате още видеа награди, ударете по един лайк на видеото и се абонирайте за канала, за да не изпускате някои от следващите видеа. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така отиваме на difficulty. What? Какво е това? Това е нещо ново ли? Това е преди го нямаш постижения. What? Кой тук има някакви постижения? Някакви като квестове. Има долу escape. Frozen. What? Добре. Може в някой следващо видео да ги да направя отделно видео, където ги изпълняваме, но нека да започваме. Като слагаме на храфти, може да започваме, като натискаме Continue. Да видим дали ще избираме на храфт. Това ще бъде теглечко ще бъде. Няма да бъде толкова вечно. Ден първи. Тук няма нищо. Да видим как идеме навън. Навънка да има нещо. Тя ще спуска долу. Супер. Тук прави нещо. Има спешалки, да. Това е хубаво. Чакай, че е моя отвънка. Да внимавам да не букна бронята. Ето. Много место. Бягай. Може ти ще не хваща, ще убите. Но это боже. Не. Почваме много добре. Гишнах се в скапаните стълби. Типо, отивам тук и си взимам спешалки на запаяк. Боже, скачнах миналото. За да изикам. Да няма. Има и нещо не. Тиваш тук. Моите. Заставай. Махай се, бе. Ти
се махаш ли ти? Или няма да се махаш? Нямам цял ден. Я да чакам салата. А добре, накрая се разкарата. Нека да видим вечето. О, обичкин дом, бе. Това беше за кладенец, спомням. Тук няма. Мислех си, че тук е частта от пушката, тази шивата. Ама не е тук явно. Някъде другаде, скрита. Бабо, моля ти не бъдеш тука. Да видим. Няма. И нека да видим какво. А този път какво ще бъде в кладенеца. И види от себе. Какво и чука. И въртва. Това е за колата. Честно казвам, не знам от кой край искам да избягам. Семията, поне да избягаме. Важното е да избягаме от някой край, от тук в 9. Често на гумитна. Така казах от кой. Семията от кой край. Просто да избягам от някой край. И да минем на хефт. Ама ще бъде много тело. О, динът. Бягай. Не. Дай подгони даже с капана. Ой, тайна. Май. Откъде дойде, бе? Нали беше... нали тръгна... What? Ден трети. Тук ми е сложила капан. Трябва да внимавам. Айде! То капан мисля, че е добър за брат, но... Та е много близко до мен. Не ме хващай, падам долу, чао. Махам се. Тук е падал кола, супер. Нищо няма. Падал кола беше за ръцата. За горния изход. Тук да внимавам да не бутнаме, защото да не я извикам. Много мятам там. И сега... си взимаме ремонт контрол. Поне сега ще имам оръжие вече. Ще мога да стрелям с Аютия спрей. Бам. Ето нищо друго няма събира, стига. Само някакъв спрей носи. Тук нещо. Спърк бънх. Това пак беше за колата. Само че къде е Грани? Бабо, къде си? Ела да се напишвам с едно парчумче. Бам! Ето, посещението е включено. Изпълнихме вече един квест от
Надяват ни още 15 да изпълним. А мисля да направя отделно видео как ги и това е тук мастер. Как ги изпълняваме всички мисии. Пълмия там тук. И всички предмети за колата да ги митам. Тук е като сейф място. Но един павца ще го сложа на място. Това го мятам. И сега да преспиме. Дали ще успеем да преспиме Грани. И ако успеем, ще изпълним още един квест. Бе, малко, идвай бе. Ето я. Моя конкурс. Виж го! Обаче трябва да изчакаме да заспи. Истини пише, постижението е отключено. Още един квест изпълни. През това време, ето. Постижението е отключено. Have to have up. Тук има батерия. Тук нещо няма. Тази батерия е за вратата. Добре. Сега това, което ни остава е чука и крещите, ако не се лъжа. И падалки за вратата. Ето къде ни била частта от пушката. Трябва да намерим още 2 части за пушка. Взима само един парт. За колата ще ни трябва и гайши ключи. За колата ще ни трябват повече неща. Тук има уилкинг. Това за къде? Не, това не е за колата. Аз видих че това беше за парк. Тоест, мятам го отново да пресечеме Грани. Опето я. Ставаме, баракадираме, включваме. Вечко. И сега това, което мисля да направя е да взема книгата и да вземем спайдъркия и да вземем долу при това гнущия парк. Да видим там. Чакайте, че... Добре, тук е Ринча. Чакайте, как се подсегота, защото викам дете. Тая разби шамата. Падам. Сега го мутам, не. Там има бензина и още нещо. Там е конкурс, червения конкурс. Аз нямам прехалски. Тя да ме прехалски. Той си го ме при... парк. Обаче мисля, че бабата се е събудила. 100% са минали. Вече. И май ме видя. Вече са минали 100% 30 секунди.
Утро. Мале. Да вече беше с гръб, иначе... много лошо. Не! Там ме видя. Не ме хващай. Не ме хващай, бабо. Бягай от тука. Бягай. Бягай. Няма никой тука. Махай се. Падам в банята. Може преди да... Кавки. Не. Не! О, мале. Абе как? О, мога. Нещо взрех кавкия. И тя чух кринч. О, мога. Ден четвърти. Май няма да избягаме на храта. What? Не. Може. Крий се под масата. Мале. Как се спасих? За малко да ме хване тая. А вие видяхте ли? Къде имаше капан? Надявам се да не е тук бабата. Ой, тя. И тя гадната баба. Не ме виждай, не съм тука, не ме виждай, моля ти се. Да бе, тя ме отиде на притавана. Така че аз взимам кавкия. Бързо той. Жунах на звънеч. Медичком букнахта. О! Най-накрая уепанки да намериме, бе. Най-накрая, бе. Вече колко. Тя се скрия. Не искам да игра на кривича, благодаря ти. Абе... Бързо, че имаме 30 секунди, даже не можеш. И сега мисля да изчакам да мина 30 секунди, да застрелям бабата и след това да пукна от ферката. Така че бабо, къде си? Опитя. What? Какво? Ама аз се отчевих. What? Това не е честно. Ако вие видяхте ли? Чакай бе. Ако това беше пълен скам, не е честно. То мисля, че беше бък. Стига бе, брат. Как последен ден бе? Аз нищо не съм направил, стига бе. Буквално аз я застрелях и не... И тя не умря. Вие видяхте ли? Добре, втори опит обаче. Този път аз ще се скрия. Защото не ми се рискува. Не искам да рискувам. Да ме убие и да приключа видеото. Искам да мина на харта, но... Къде си? Виж бе, как не те отчех, бе. What? Какво? Пак не отчех. Не, това нещо... Това и ви. Някакви бъгове и ви имало. Апдейт имало нещо. Това преди не... като щеях, тя умираш. На каквото и да е трудност. 100% е имало. 100%. Не, как ме виждаш? 100% имало апдейт.
Добре, сега как я разстрелях? Но при това... А не... пак я разстрелях и пак не умря. Така взимаме от тревката. По-бързо бе. И се отиваме навънка. Да атакуваме това за вратата. Ама то го няма бе. Аз мислех, че има. То само това за... това. Само батерията. Добре, как... Нека да атакуваме... да видим какво ще крие там. И какво ще крие? Нещо хубаво? Шейфки, това е хубаво. Според мен в шейфа ще се крие това. Печенката. Чакай само да извикаме тая. Да дойде. Да издеме шум. И хубавото е, че... когато ми... Мар! Тази бабичка е навсякъде, бе, брат. Тя вместо да дойде тук, тя е там, където трябва да отида при сейф. Този път я няма. Наистина начинката е тук. Добре, хранах. Мятам и тук. По-късно ще ни такова. Не ме. Шум да извикаме тази бабичка. Как може аз да отчевам два пъти да не умре и после да отчева по същия начин, обаче да умре? Някакъв пък. Взимаше материята. Тук няма картината, бе. Ако имаше картината, аз тях да изгубя за бонус ден. Така сложихме материята. Сега трябва спартбук, гаишен ключ, бензина и палуки. Палуки не знам къде. Тя няма. Да си взима... Пак да извикаме тая. Да е тук. Идва баба ми... някой ти звъни на звънечо отвънка. Да има някой гост. Така взимам си спарък плъга. Да го сложиме. Не знам дали... Никакъв шанс да избягам през другото. Никакъв шанс. Защото сме на ден посред, на ден 5. Така сега... ми трябва грешен ключ. Това ми бързо. Преди да ме види.
ми тяжно да спра палата. Ja. Айде, да. Нека не неща затворим. И ви така. Добре затворих. Най-накрая малко спокойствие, 30 секунди спокойствие имам. Чакайте, хората ме прекъснаха. Ама нищо, но... И сега поне ме прекъснаха, ами звъннаха, пак трябва да я преспиме. Там бабичко. Ето, тук ми е било спешъл кила, даже. Но ето ми бързо. Не! Гришнах се. Не, не! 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 За малко да избягам, трябваше ми един предмет, за вратата. Един предмет ми трябваше. Това между е първото видео, което не успяваме да избягаме от къщата на Мирани. Не. Game over. Мамко. Еми хора, както видяхте, не успяхме да избягам, да минем играта на карта. Толкова бях. За малко ли я минаме? Трябваше ни падалки. Но да. Тук, най-вероятно следващото видео, аз ще направя отделно видео как минавам всичките тези квестове. Както видях, както виждате, вече сме изпълнили 2 и трябва да изпълним още 4 на 14 квеста. Така че на следващото видео награди ще бъде как изпълваме всички квести. Но ви обещам, не в следващото, в по-следващото видео ще минаме на хард. Това видео ви харесало, ударете по един лайк на видеото и се абонирайте на канала, за да не изпускате следващите видео. Така че да, хора, аз бях Иван Геймър, чао и до следващото видео. Mysterious hacker profile, codes are my weapons, exploring the unknown.